M&S Projects представя роднински връзки, допустими по процедура, подкрепа за семейните предприятия, предприятията от творческите индустрии и занаятите. Роднинска връзка за целите на настоящата процедура е отношението между две или повече физически лица, основани на брак, родство или осиновяване по смисъла на Семейния кодекс. Роднинска връзка, основана на брак, е налице между две лица, съпрузи, които са сключили граждански брак по смисъла на Семейния кодекс. За целите на процедурата не се счита, че е налице роднинска връзка между лица, които се намират в фактическо съжителство на съпружески начала и които не са сключили граждански брак. Роднински връзки по права линия без ограничения. Родството по права линия е връзката между две лица, от които едното произхожда пряко или непряко от другото, като в родството по права линия има толкова степени, колкото са поколенията. Родителите, баща, майка и техните деца, синове или дъщери, помежду си са роднини по права линия от първа степен. Роднини по права линия от втора степен пък са дядото, бабата и техния внук или внучка. Ако роднинската връзка е между дядото, бабата и техния правнук или правнучка, то те са роднини по права линия от трета степен. Роднинска връзка по съребрена линия до трета степен включително. Родството по съребрена линия е връзката между две лица, които имат общ родоначалник, без едното да произхожда от другото. Съребреното родство започва от втора степен, няма първа степен и може да бъде пълно, когато лицата имат общ баща и обща майка, или непълно, когато само единият родител е общ. Братята и сестрите помежду си са роднини по съребрена линия от втора степен. Чичото, лелята, вуйчото, вуйната и техните племенници помежду си са роднини по съребрена линия от трета степен. Роднински връзки по сватовство до втора степен включително. Сватовството е връзката между съпруга и роднините на другия съпруг и между роднините на двамата съпрузи. Родството по сватовство се прекратява с прекратяването на брака. Родителите на единия съпруг, свекър, свекърва, тъст, тъща и другият съпруг помежду си са роднини по сватовство от първа степен. Децата на единия съпруг от негов предходен брак и другият съпруг помежду си също са роднини по сватовство от първа степен. Братята, сестрите на единия съпруг и другият съпруг помежду си са роднини по сватовство от втора степен. Родителите на двамата съпрузи помежду си също са роднини по сватовство от втора степен. Възможно е също роднинската връзка да е между децата на двама съпрузи от техните предходни бракове, като те помежду си са роднини по сватовство от втора степен. Друга подобна хипотеза е когато родството е между съпругите, съпрузите, на двама или повече братя, на две или повече сестри или на брат и сестра, които помежду си са роднини по сватовство от втора степен. И не на последно място, дядото и бабата и съпругата, съпругът на техния внук или внучка, помежду си са роднини по сватовство от втора степен. За целите на процедурата гореописаните роднински връзки могат да възникнат и ако същите са основани на осиновяване. M&S Projects – вашият партньор по пътя към успеха.